Здравейте на всички! Днес ви носим шокираща новина за Демет Юздемир, звездата, която спечели сърцата на хората по целия свят. Турската актриса най-накрая наруши мълчанието и разкри нещо, което никой не очакваше и остави всички трогнати. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да сте в крак с всички новини от света на знаменитостите. А сега подгответе се да научите шокиращата истина, която Демет е държала в тайна до днес. Демет е родена в град, наречен Измит, в Турция, на 26 февруари 1992 година. Градът, в който е израснала, се намира много близо до морето и е известен със своите фабрики и индустрии. Тя идва от много скромно семейство, където още от малка е научила стойността на трудолюбието и отдадеността. Родителите й винаги са подкрепили мечтите и, въпреки че не са имали много пари. Тя започва да танцува още като дете, на само 8 години. В училище, всеки път, когато имаше представления, тя беше първата, която се записваше да танцува. Учителите й бързо забелязали, че тя има специален талант за танца. С много усилия и отдаденост, тя започнала да се усъвършенства все повече, като практикувала всеки ден след училище. Била толкова добра в танците, че дори работила като танцорка за известната турска певица Бенгю. Това бил много важен момент в живота й, защото показал, че тя може да живее от изкуството. На сцената танцувала с такава енергия и радост, че било невъзможно да не я забележат. Опитът й като танцорка е научил много за това как да се представя пред публика и как да завладее хората. Целият й живот бил насочен към танца, но през 2013 година нещо различно се случило, тя получила шанс да стане актриса. Телевизионен продуцент я видял да танцува и решил, че тя има потенциал и за актьорство. В началото тя играела малки роли, знаете ли? Такива участия в сериали, които не траели дълго. Понякога се появявала в само един епизод, понякога в 2 или 3. Но дори в тези малки роли тя се отдавала на максимума, за да направи всичко възможно. Демет била толкова добра, че скоро всички започнали да я забелязват. Режисьорите осъзнали, че освен, че е красива, тя може да играе много добре и има специален начин да завладява публиката. Тя започнала да прави все повече и повече тестове за по-големи роли, като постоянно учела и се подготвяла. И тогава през 2018 година дошъл големият шанс в живота и тя била избрана да бъде главната героиня в сериал, наречен Arqueenciaqueo. На португалски това означава «рано сутринта птица». Това била много красива история за мечтателна млада жена, която работела в рекламна агенция. И знаете ли кой бил нейният романтичен партньор? Ян Яман. Точно така, този красив актьор, за когото всички казвали, че е най-красивият в Турция. Сериалът бил огромен успех и бил излъчван в повече от 100 държави. Хората от различни части на света се влюбили в историята. Всички обичали да гледат сцените с Демет и Ян. Те играели двойката Сеанем и Ян Дивит, и в сцените им имали такава химия, че много хора смятали, че те наистина са влюбени. Начинът, по който се гледали и се усмихвали един на друг, изглеждал толкова естествено, че било трудно да се повярва, че това е само актьорска игра. На интервютата те винаги се появяваха заедно, винаги усмихнати, винаги се прегръщаха. Беше удоволствие да гледаш как се разбират. На всяко телевизионно шоу, в което участваха, водещите бяха очаровани от приятелството им. Те се шегуваха един с друг, разказваха смешни истории от задкулисието на сериала и изглеждаха винаги в добро настроение. Ян постоянно хвалеше Демет, като казваше, че тя е невероятна актриса. Той разказваше на всички как е посветена на работата си, как бързо учела репликите си и как помагала на останалите актьори на снимачната площадка. В едно интервю той дори каза, че тя е най-добрата сценична партньорка, която е имал. Когато някой го питаше за романтичните сцени, той казваше, че е много лесно да се снима с нея, защото тя е много професионална. Демет също казваше само хубави неща за него. Тя разказваше в интервютата как Ян е забавен зад сцената,
как помагал на всички да се отпуснат преди трудните сцени и как давал съвети на по-младите актьори. Изглеждаха като най-добрите приятели на света. Всеки, който работил с тях, казвал, че никога не е виждал двойка, която да се разбира толкова добре. След като сериалът приключил, всеки поел по своя път. Така е в живота на артистите, нали? Ян започнал да прави други сериали и започнал да става популярен и в други страни. Той дори започнал да се среща с известната италианска водеща, Дилетта Льота. Те често се появяваха заедно в списанията, пътувайки и забавлявайки се. Но и тази връзка приключила след известно време. Демет също продължила да работи усилено. Тя направила други сериали, телевизионни реклами и дори няколко филма. И докато кариерата й вървяла много добре, личният й живот също бил щастлив. Тя се влюбила и се омъжила за турския певец Огузхан Коч. Сватбата им била красива, всички говорели за нея в Турция. Изглеждали много влюбени и щастливи заедно. Но сега, след толкова време, Демет решила да разкаже нещо, което никой не е очаквал. Истина, която тя е пазила за години, много добре скрита. Знаете ли как, когато погледнете много красива снимка, после откривате, че са използвани филтри, за да изглежда така? Та изглежда, че не всичко, което виждаме по телевизията, е точно такова, каквото изглежда. Тази истина, която тя реши да разкаже, ще накара всички да разберат, че понякога, по телевизията, нещата изглеждат перфектни, но реалността може да бъде съвсем различна. Това е като тези партита, които на снимките изглеждат супер забавни, но когато сте там, осъзнавате, че не всичко е толкова забавно. Демет показа, че и артистите преминават през трудни моменти, дори когато изглеждат винаги щастливи пред камерите. В едно интервю, което тя даде тази седмица, Демет най-накрая събра смелост да разкаже нещо, което е пазила дълго в сърцето си. През цялото време, докато снимала ERK и NCIKU, този сериал, който всички обичали, тя страдала много заради нещо, което Ян Яман направил тайно. Това било тайна, която я наранявала всеки ден, но тя трябваше да се усмихва и да се преструва, че всичко е наред. Няма да повярвате, но той направил тайно споразумение с шефовете на сериала. Било като онези несправедливи правила, които понякога срещаме в живота, знаете ли. Но този път това било правило, което много наранявало Демет. Споразумението било следното: Демет била забранена да дава интервюта сама за телевизии в други страни. Точно така, както го чухте. Представете си как се е чувствала тя. Докато всички мислели, че те са големи приятели, всъщност тя била възпрепятствана да показва работата си на света. Било като да й бяха сложили въже на устата, знаете ли? Като да й бяха казали, можеш да говориш само когато той е с теб, както и да звучи невероятно. Ян бил толкова изплашен, че Демет може да стане поизвестна от него в други страни, че не й позволявал да говори сама с международни журналисти. Трудно е да повярваш, че някой може да направи това на колега, нали? Било като да искаше винаги да бъде в центъра на вниманието, като това дете, което не иска да споделя играчките си с никого. Всеки път, когато идвал покана от друга страна за интервю с нея, тя трябвало да я откаже или да приеме само ако Ян също участва. Представете си колко тъжно и е било. Да има толкова талант, толкова много да разказва, толкова истории, но да не може да го прави свободно. Било като да е в златна клетка, отвън всичко изглеждало прекрасно, но отвътре тя се чувствала заключена. И най-трудното било да се усмихва по време на интервютата, които правили заедно, да се преструва, че всичко е наред, че са големи приятели. Докато в същото време, тя страдала от тази несправедлива ситуация. Трябва да е било много трудно да пази тази тайна толкова дълго, да търпи мълчаливо нещо толкова неправилно. Сега, когато тя най-накрая разкри истината, много хора започват да разбират по-добре защо след сериала те никога повече не работили заедно. Това също обяснява защо в настоящите интервюта тя изглежда много пощастлива и спокойна, може да говори каквото иска, когато иска, без да има нужда от разрешение от никого. Знаеш ли защо той го направи?
Демет реши да обясни всичко ясно, за да могат хората да разберат. Оказва се, че тя говори много добре английски, по-добре от Ян, и това се превърнало в голям проблем. Когато имало интервюта в други страни, всички я обичали, защото тя можела да разговаря нормално с хората, отговаряйки на всички въпроси без нужда от преводач. Било като да има магическа ключалка, която отваря всички врати, нейният течен английски и позволявал да се свързва с хора от целия свят. Ян се притеснявал, че тя ще открадне цялото му внимание. Било като дете, което не иска никой да гледа на играчката на другото дете, а само на своята. Вместо да е щастлив, че има толкова талантлива партньорка, той избрал да се опита да намали нейния блясък. Плаках много наскрито, разказа Демет, със сълзи в очите, като си спомни за тези трудни моменти. Имаше дни, когато се приготвях вкъщи унищожена, защото трябваше да се преструвам, че всичко е наред, че аз и Ян сме приятели, но всъщност се чувствах затворена. Сякаш някой винаги ме контролираше, било като да носи маска през цялото време, усмихвайки се отвън, но плачейки отвътре. Ситуацията била толкова сериозна, че когато някой канал Демет на международно интервю, Ян разбирал и веднага всичко блокирал. Представете си, че получавала страхотно предложение, радвала се, че може да покаже своята работа, и изведнъж всичко се сриваше, защото той се намесвал. Било като да гасят свеща всеки път, когато тя започвала да свети. Той използвал властта си, за да бъде винаги най-важният човек, винаги в центъра на вниманието. Било като този съученик в училище, който винаги иска да бъде лидер на всичко и не позволява на никого друг да има шанс да покаже своите таланти. Но това не се случвало в училище, а в работата, сред възрастни. Най-лошото от всичко е, че той лъжал всички. Казвал на шефовете на сериала, че ако Демет дава интервюта сама, това ще развали образа на популярната двойка, която те били в сериала. Това било оправдание, което той измислил, за да постигне своето. Като тези истории, които някои деца измислят, за да не позволят на другите да играят с тях. Но истината била, че той се страхувал, че тя ще стане поизвестна от него. Вместо да мисли, че успехът й може да помогне на сериала да стане още по-популярен, той мислил само за себе си. Тъжно е да се види как някой може да се страхува толкова много от успеха на другия, че прави всичко възможно да спре този човек да блесне. Сега всичко има смисъл. Това е като когато най-накрая разкрием отговора на загадка, която дълго време нямала решение. През този период много хора питаха защо Демет почти никога не се появява сама в международни интервюта. Това било мистерия, която никой не можел да разбере напълно. Всички намирали това за странно, защото тя е много харизматична и говори прекрасно. Хората коментирали, защо ли Демет никога не дава интервюта сама. Тя е толкова симпатична, толкова интелигентна. Било като да имаш ярка звезда, която някой винаги се опитва да скрие зад облаците. Нейните фенове в други страни винаги искали да научат повече за нея, но рядко успявали да видят интервюта само с нея. Сега разбираме причината. Това е като да открием истината за нещо, което преди не е имало смисъл. Всички онези пъти, когато тя стоеше тихо до Ян, усмихвайки се, но говорейки малко, не било защото тя искала, а защото й било забранено да покаже кой е наистина. Но знаете ли какво е най-хубавото? Животът се обърна. Това е като историята за грозното пате, което се превърнало в красиво лебедче, само че в този случай Демет винаги е била талантлива и специална, просто е трябвало да има свободата да покаже това на света. Днес тя е една от най-важните актриси в Турция. Това е като да е успяла да отвори крилете си и да лети по начина, по който винаги е искала. Тя вече е снимала сериали, които са били излъчвани по целия свят, показвайки таланта си на милиони хора в различни страни. Всяка роля, която играе, е нов шанс да блесне, и тя използва всяка възможност с цялото си сърце и отдаденост. Хората обичат да я гледат по телевизията, защото тя успява да направи всички герои да изглеждат реални и специални. Спечелила е куп награди, които признават целия и труд и талант. Всяка награда е като печат, който казва: ти си невероятна в това, което правиш.
Това са трофеи, които показват, че всичкото страдание в миналото си е струвало, защото тя никога не е отказвала мечтите си. Известни марки се редят на опашка, за да работят с нея, защото всеки знае, че Демет е сериозен и отдаден професионалист. Тя прави реклами за важни продукти, появява се на кориците на известни списания и е канена на супер специални събития. Това е като всички да искат малко от нейния блясък в техните проекти. И най-важното, тя е супер щастлива в брака си. Намери някой, който я цени наистина, който й позволява да бъде тя сама, който подкрепя мечтите и празнува постиженията й. Това е като щастлив край на роман, само че в реалния живот. Нейният съпруг, Огусхан Коч, винаги е до нея, аплодирайки победите и като истински партньор. А какво се случва с Ян Яман? Нещата не вървят толкова добре за него. Последните му сериали не постигнаха голям успех и изглежда, че славата малко му е влязла в главата. Това е като историята за костенурката и заека, понякога, когато бързаш твърде много, можеш да останеш назад. Много хора казват, че той се е променил, че вече не е този актьор, когото всички обичаха. Като че ли е изгубил онзи специален блясък, който караше хората да го обичат толкова. Демет можеше да разкаже всичко това само сега, защото имаше договор, който не й позволявал да каже нищо. Било като да имаш катинър на устата, дори да искаш много да говориш, не можеш. Знаеш ли тези договори, които кара човек да замълчи? Те са като принудителни обещания, които хората трябва да дадат, дори и да не искат. Така че сега, след като този договор е приключил, тя най-накрая може да разкаже истината. Чувствам се свободна за първи път след много години, каза Демет с усмивка, която показваше цялото облегчение, което тя чувстваше. Да разкажа моята история, да покажа, че не всичко е перфектно, както изглежда, това ме кара да се чувствам леко. Като да свалиш огромен товар от гърба си. Тя обясни, че се надява нейната история да помогне на други хора, които преминават през подобни ситуации, като светлина в края на тунела за тези, които все още страдат мълчаливо. И виж какво е интересно, след като Демет разказа всичко това, беше като да е отворила врата, която е била заключена от много време. Много други актьори и актриси в Турция започнаха да говорят също. Това е като когато един смел човек направи първата стъпка, и това вдъхновява и други хора да направят същото. Много хора разказват сходни истории за хора, които се опитвали да контролират кариерата си от страх да не загубят вниманието. Като че ли съществуваше тайно клубче от артисти, преминали през подобни неща, и сега, най-накрая, те могат да споделят своите преживявания. Всяка нова история показва, че този проблем е бил по-голям, отколкото всички си мислеха. В крайна сметка, Демет показа, че когато имаш истински талант, никой не може да те спре. Това е като цвете, което расте дори на най-трудното място, ако талантът е истински, той винаги ще намери начин да се прояви. Днес тя блести повече от всякога, играейки невероятни роли, печелейки награди и бъдейки обожавана от всички. Смелостта й да разкаже истината вдъхновява и други хора да имат смелост да говорят. Това е като когато някой запалва свещ и предава пламъка на други хора, светлината започва да се разпространява и става все по-голяма. Всяка човек, който разказва своята история, помага да се промени начинът, по който работят нещата в турската телевизия. Какво мислиш за това изненадващо разкритие на Демет Юздемир? Остави коментара си долу и ми кажи какво мислиш за тази ситуация. Ако все още не си се абонирал за канала, сега е моментът. Активирай и камбанката за уведомления, за да не пропуснеш нито една новина за любимите си знаменитости. Голямо прегръщане и до следващото видео. Очаквам те в коментарите.